И Аллах Та'аля казва, така е. Всеки, който възвеличава светилите на Аллах, فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Това е от силата, това е от набожността на сърцата. Светилите на Аллах е домът на Аллах Кяба. Светилите на Аллах са местата като Арафат, Мина, Музделифа. Всички тези неща, които Аллах ги обича, които Аллах ги е казал, че са свещени, че са хурум, че са забранени, това са светилите на Аллах Субхану ва Та'аля. Ние ги възвеличаваме, защото Аллах ги е възвеличил, защото Аллах ги е избрал. Бисмиллахир рахманир рахим. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Възхваляваме Аллах Субханаху ва Та'аля и му благодарим. Благодарим на Аллах Субханаху ва Та'аля, че ни улесни да направим умрата, да направим този ибадет. Молим Аллах Субханаху ва Та'аля да ни приеме на всеки от нас. Молим Аллах Субханаху ва Та'аля да не е последната умра, последния ибадет, който правим, пак да се връщаме много пъти, иншаллах. Трябва да благодарим наистина на Аллах Субханаху ва Та'аля, защото пратеник саллаллаху алейхи ва саллям казва: Валлахи лауля Аллахи лехтедейна. Кълна се в Аллах, ако не беше Аллах, нямаше да сме от напътените, нямаше нито да даваме садака, нямаше нито да кланяме намаз. Тоест, винаги трябва да връщаме всеки един благодат, който имаме, дали е дуньовски, дали е ибадет, дали е напътствие, винаги да го връщаме към Аллах Субханаху ва Та'аля и да му благодарим, защото ако не беше Аллах, нямаше да сме тук, нямаше да сме направили този ибадет, нямаше да сме от напътените. Затова нещо ние сме благодарни и признателни на Аллах Субханаху ва Та'аля. От всеки един ибадет, който извършваме, дали е намаз, дали е садака, дали е хадж, дали е умра, Аллах Субханаху ва Та'аля изисква единствено нещо от нас. Аллах Субханаху ва Та'аля изисква не количество, Аллах Субханаху ва Та'аля изисква ихляс, искренност, или изисква душата на човек. Как ще разберем дали сме били искрени, дали Аллах Субханаху ва Та'аля ни е приел тази умра, защото не е достатъчно да дойдем да направим умра и да си тръгнем. Разбира се, този ибадет, който сме го направили, трябва да остане някаква следа в нашите сърца. Не само в нашите тела, не само това, че сме били някъде като спомен. Този ибадет, както всеки един друг ибадет, трябва да остави следа в нашите сърца. Т.е. ако сме били искрени, ние трябва да се извисяваме, да се приближаваме още по-близо към Аллах Субханаху ва Та'аля. И това е признак, че Аллах Субханаху ва Та'аля е приел нашия ибадет. Когато след даден ибадет ние се стараем да сме по-добри. Разбира се, човек не може да идеален, не може да стане безгрешен, като направил умра или хадж. Затова пратеник саллаллаху алейхи ва саллям каза: от едната умра до другата умра, от единия хадж до другия хадж се опрощават малките грехове, ако се избягват големите. Но ние сме длъжни, или за да разберем дали Аллах ни е приел умрата или даден ибадет, казват учените, когато след дадената добрина я последваш с друга добрина, това означава, че Аллах Субханаху ва Та'аля ти е приел тази добрина. Преди този човек да не престава постоянно да надгражда, да се приближава към Аллах Субханаху ва Та'аля. Аллах Субханаху ва Та'аля изисква от нас сърцата, изисква от нас душите, т.е. да се приближим към Него, осъзнавайки, да се приближим към Него с искренност. Затова Аллах Субханаху ва Та'аля в суратул Хадж, сура Хаджът или Хаджилъка, Аллах Субханаху ва Та'аля започва един аят и казва: Хунафа'a лиллахи гайра мушрикина бих. Бъдете правоверни към Аллах. Бъдете правоверни към Аллах. Какво означава хунафа? Тази дума ханифа или хунафа е спомената на 12 пъти в Коран Керим. Ханифа или хунафа. Ханифа означава човек, който клони към истината.
и отбягва заблудата. Ханифа означава нещо, което е чисто, без да има примеси, без да има допълнителни неща. И затова Аллах казва: бъдете правоверни към Аллах в ибадетите, в делата, т.е. това, което ние го изпълняваме, което ние го служваме, като намаз, ибадет, хадж, умра, ние трябва да се стараем, ние трябва да бъдем правоверни към Аллах субхана ва та'аля. Т.е. това, което го правим, да го правим с искреност само и единствено за Аллах субхана ва та'аля. Хунафа лиллахи гайра мушрикина бих. Вижте, Аллах та'аля казва: клонете или бъдете правоверни към Аллах, гайра мушрикина бих, и не съдружавайте с Него. Не съдружавайте нищо с Аллах субхана ва та'аля. Защо? Защото продължава и казва: وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ. Защото който съдружи с Аллах е като онзи, който е паднал от небето. Вижте какъв пример Аллах субхана ва та'аля дава. Като онзи, който е паднал от небето, пада от небето на земята, فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ, и птиците го разпокъсват, птиците го изяждат, птиците го разфрят, فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ, или вятъра го отнася на далечни места, откъдето няма връщане. Учените дават много примери за тези думи на Аллах субхана ва та'аля. Казва: падайки от небето, човек се едно губи теухида, губи близостта с Аллах субхана ва та'аля. Който падне от небето, той се погубва, той се обрича на гибел, който се дружи с Аллах. Маме юшрик, онзи, който се дружи с Аллах, като паднал от небето, той обрича себе си на гибел, обрича себе си на джаханнем, защото Аллах та'аля казва: وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ إِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ. Който се дружи с Аллах, Аллах е направил харам за него дженнет. Аллах му е възбранил дженнет. Тоест, губи се всеки един смисъл. Затова ние трябва да се стараем колкото можем повече и повече в нашия ибадет, в нашето служене, в нашите ибадети, и да молим Аллах да ни даде чистота, да ни даде искреност, да ги правим само единствено заради Него. Който падне от небето, той все едно се е погубил. Който падне от небето, птиците го разпокъсват и го отнасят надалече. Други от учените казват: който падне от небето, птиците го разпокъсват, т.е. шейтаните го разпокъсват. Шейтаните, т.е. съдружи с Аллах, който съдружи с Аллах, не прави ибадет за Аллах субхана ва та'аля, шейтаните го дърпат. Един го дърпа на другия го дърпа на другата страна, фетехуи бихи рих, и вятърът го отвява надалеч. И дават пример за вятър и казва: вятърът, това са страстите. Съдружи ли човек с Аллах, той става подвластен на шейтанина. Съдружи ли човек с Аллах, неговите страсти го откарват или го отвяват надалеч. Тахуи бихи риху фи меканин сахик, на далечно място, откъдето няма връщане. Аллах да ни опази от ширка, от съдружаването с Аллах субхана ва та'аля. Ние трябва да се стараем да сме правоверни и винаги да клоним към истината, винаги да клоним към чистотата, дори да дойде шейтанина и да иска от нас да направим малък ширк, показност, т.е. защото в днешно време е много лесно човек да влезне в показност, тези снимки, които се правят пред Каба, с тези телефони, с това улеснение. Но ние винаги трябва да знаем, че този ибадет го правим само единствено заради Аллах субхана ва та'аля. Този ибадет го правим, за да може Аллах субхана ва та'аля да ни опрости прегрешенията. Този ибадет го правим по примера на Ибрахим алейхиссалям, и защото Аллах ни е заповядал да го направиме по примера на Ибрахим алейхиссалям. Дори и снощи споменахме, понеже някои от хората, тези, които съдружават с Аллах, от тези, които не са от нашата религия, казват: вие също обожавате, вие също имате идол. И вашият идол е Каба или думът на Аллах. Не, има разлика. Ние правим обиколките около Каба, защото Аллах ни е заповядал. И ние, когато обикаляме Каба, ние не търсиме от Каба. Ние не търсиме от Кабето: о, Кабе, помогни ни, както те търсят, или се покланят на икони, или се покланят на кръстове и така нататък. Няма значение какъв е идолът. Ние търсим от Аллах субхана ва та'аля, а правим по примера на Ибрахим алейхиссалям, както Аллах му е заповядал да прави, и се отзоваваме на Аллах, и с това дадено дело ние се приближаваме до Аллах субхана ва та'аля. Да сте чули някой да казва: Кабе, дай ми или какво си? Не сме чули. Алхамдулиллах, ние сме правоверни
ние не съдружаваме с Аллах Субханаху ва Та'аля, ние разчитаме само и единствено на Аллах Субханаху ва Та'аля. ذَلِكَ وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ. Аллах Та'аля продължава в Сурат Аль-Хадж и казва, така е. وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ. И всеки един, който възвеличава светините на Аллах. Светините на Аллах е домът на Аллах Кяба. Светините на Аллах са местата като днеска, където сте минали Арафат, Мина, Музделифа, където хаджиите престояват на Мина, където хаджиите престояват на Музделифа, където хаджиите престояват на Арафат. Всички тези неща, които Аллах ги обича, които Аллах ги е казал, че са свещени, че са хурум, че са забранени, това са светините на Аллах Субханаху ва Та'аля. Ние ги възвеличаваме, защото Аллах ги е възвеличил, защото Аллах ги е избрал. И Аллах Та'аля казва, така е. Всеки, който възвеличава светините на Аллах, فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Това е от силата, това е от набожността на сърцата. Това е от обичта ни към Аллах Субханаху ва Та'аля. Това е от силния иман и няма начин да не сте усетили това нещо. Едно от нещата, нали, човек да разбере дали Аллах му е приел ибадета или не, е като усети след дадената добрина, дали е било садака, дали е било намаз, дали е било каквото и да е, и сега в момента умрата да усети наслада, да усети радост в сърцето, да усети удовлетворение. Въпреки че сме изминали толкова много път, минали сме през най-различни трудности, въпреки че Аллах е улеснил днешно време. Не сме като едно време пратеника салаллаху алейхи ва салям да са пътували с камили, да са пътували нощем, да са пътували гладни и жадни и така нататък. Елхамдулилlah, Аллах ни е улеснил, но въпреки това ние сме дали от нашата душа, ние сме дали от нашето богатство, като сме пречистили нашата душа. Садака или човек, садака означава сидк или искреност, когато човек извади и даде, или садака, или даде за нещо в името на Аллах. Ние сме извадили тези пари от нашия джоб и сме го дали в името на Аллах, което говори за нашата искреност. И ние не съжаляваме за това нещо. Въпреки че сме изгубили, ние не сме изгубили, разбира се, но говорим на пръв поглед погледнато, човек губи от имуществото си, дава, човек губи от времето си, човек губи от здравето си, по-голяма част от вас, нали, са настинали и така нататък, молим Аллах Субханаху ва Та'аля да ги излекува. Също това нещо влиза в наградата. Колкото повече затруднения има един човек да достигне до дома на Аллах, защото затруднението за всеки е различно. Някой има парите, няма проблем, някой има здравето, няма проблем, някой е млад, няма проблем. Колкото повече затруднения има човек, не трябва да се притеснява и да съжалява и да казва, аз къде дойдох тук, или еди какво си, или шейтанина тук много добре работи, не като в нашите страни. Шейтанина тук, как да го кажем, идва на човек и му представя най-различни неща. Шейтанина тук може би да сте усетили, че иска да вкара вражда между нас. Но мусулманина знае, че е дошъл тук да печели, не да губи и да не забелязва тези неща. Да остави дуньовските неща за после. Иначе е загубил. Да остави приказките за после, да остави муабетите за после. В противен случай има опасност човек да си загуби умрата, има опасност човек да е бил толкова пъти накрая, нали, Аллах да пази, да няма награда за това нещо. От признаците казахме, Аллах Субханаху ва Та'аля да ни е приел умрата, да усетиме наслада, да усетим удовлетворение, да усетим радост в нашите сърца, да усетим спокойствие и да не съжаляваме за това, че сме дали нещо, или че сме се разболяли, или че нещо се е случило с нас. Защо? Защото според изпитанието, според трудността и наградата е по-голяма. Както тук на дунята, колкото повече човек се труди, ако работи 1 час, му се заплаща за 1 час. Ако работи по-трудна работа, му се заплаща повече. При Аллах Субханаху ва Та'аля това е сигурно. Тук на дунята някой може за по-трудна работа или по-малко, но при Аллах Субханаху ва Та'аля мискаля зарра или колкото прашинка. При Аллах Субханаху ва Та'аля тук на дунята няма такъв кантар, няма такова мерило, което да измерва прашинката. Няма такова мерило, няма такъв кантар, но при Аллах Субханаху ва Та'аля има такъв кантар, който измерва и добрината, който измерва и злината. И всеки един от нас, иншаллах, да намери наградата при Аллах Субханаху ва Та'аля за тези усилия, които е направил. Молим Аллах Субханаху ва Та'аля, няма да удължавам повече, молим Аллах Субханаху ва Та'аля да ни направи да сме
правоверни, т.е. искрени, преданни, послужващи ибадет единствено и само на Него, без да съдружаваме. Молим Аллах Субхана ва Тааля така да си заминем от дунята. Молим Аллах Субхана ва Тааля, когато вършим някой ибадет, дали е садака, дали е ибадет, да го молим и да казваме: Я Раби, помогни ми този ибадет, този намаз, тази садака, тази умра, да направим само и единствено искрено заради Теб. Защо? Защото утре да намерим наградата при Аллах Субхана ва Тааля. Аллах да доволим от вас за търпението. Аллах Субхана ва Тааля да ни събира, иншаллах, в дженнета. Аллах Субхана ва Тааля да ни приеме умрата. Аллах Субхана ва Тааля да ни улесни и да се приберем при нашите семейства. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.